Книгата Кралицата на пустинята съдържа откази от две от най-завладяващите произведения на Гертруд Бел: Картини от Персия и Сирия пустинята и засетите земи. Книгата служи за вдъхновение за филма Кралицата на пустинята на Вернер Херцог, с участието на Никол Кидман в главната роля. Гертруд Маргарет Лоутиан Бел е родена в Дъръм на 14 юли 1868 година. След смъртта на майка и тя живее с обичания си баща и брат си, а по-късно с мащехата си и доведените й деца. Жена изпреварила времето си. Бел учи нова история в Оксфорд, в епоха, когато за жените са били достъпни много малко научни дисциплини. Бел се дипломира с отличие и проявява активен интерес към политиката, а след това предприема самостоятелни пътувания в Близкия изток. Благодарение на познанията на трупани при пътешествията си и осъществените контакти с различни племена в Близкия изток, тя се утвърждава като най-влиятелната дама в политическия живот в началото на 20 век. Участвайки в основаването на съвременните Ирак и Йордания, Както и очертаването на границите на арабските държави след Първата световна война. След дипломирането си като първата жена в историята на Оксфордския университет, жадната за приключения и знания Бел се превръща в изследовател, писател, археолог, картограф и дори агент на тайните служби. Въпреки множеството постижения в кариерата й, личният и живот е помрачен от загубата на голямата любов на живота й майор Чарлз Долти Уайли, загинал в битката при Галиполи през 1915 година. Говори се, че Бел никога не се съвзема от загубата. Тя умира през 1926 година от свръхдоза сънотворни хапчета.